И какво става хора, аз съм Лидер Борос, тук до мен е Хака 2013 и ние как виждате ще теглим една хубава мега томбула в какво става хора, аз съм Хака 2013. Ето я томбулата. Теглим мега томбула. Ето я томбулата. Да, това мисля, че е доста добре за мега томбула. Фул сетове. С все тези хубави мечове. Де? Бабичко. Той го махне ще се... Вижда бутушките на Кит бабичка. Ние убихме преди малко един с Кит бабичка и... Да. Надявам се да ви харесва томбулата. Майтапа са, ние направихме това Кит бабичка. Ще сложи малко по-шумки. Ако вляска много се избирам, и томбулата ще теглим на 15 абоната. Добре, на 15 ще теглим тази томбула. На 15 абоната и на двамата ден. Трябва да... Това беше от мен, абонирайте се, дайте пожелавам за този клип и чао. Значи хора... Аз забравих да кажа, че палец нагоре, дайте и чао. Значи хора, ето ваша е томбулата, пак ви я показвам. С фул мечове. Слове е такова. Ще сложи един такова, ако има. Да има. И още малко мечове. Малко каблстон отстрани. И надявам се това да е томбулата. Ще тегла на 15 абоната. Защо така лагна? Така хора, надявам се да ви е харесало, абонирайте се, дайте пожелателен вод за клипа и ще обясня как да се запишете. Пишете запис, никнейма в геймплея и другото, което ще ви кажа, и скайп отдолу да ви потърся. За два победителя ще е тази томбула. Не, за един. За два ще, защото нали, за теб ще дадеш половините сетове, за мен половините сетове ще дам така. На 15 абоната. Надявам се хора да ви е харесало. Абонирайте се, дайте пожелителен вод за клипа, коментирайте и до скоро!